Доброто с първите за деня новини по света е у нас. От нас в Русе влизат в сила по-строги мерки срещу разпространението на коронавируса. Въвежда се и така наречения зелен коридор. От 9 до 11 часа хранителните магазини и аптеките могат да бъдат посещавани само от лица на видимо възраст над 60 години. Въвежда се и вечерен час за ресторантите до 23 часа и 30 минути. През деня в молове и търговски центрове няма да бъдат допускани лица до 18 годишна възраст без придружител. Здравният министър обяви, че освен въвеждането на зелени коридори, не се предвижда друго втвърдяване на мерките за сега. Единственото нещо, което обсъждаме да въведем, е зелен коридор за възрастните хора, за уязвимите групи сутрин, за ходене до магазините, защото считаме, че по този начин бихме запазили техният живот от излишни рискове. Черен рекорд в COVID-статистиката. Най-високата смъртност в света от началото на пандемията беше отчетен вчера – 9057 души. От Световната здравна организация определиха обстановката в Европа като експлозия на вирусни случаи. Швеция, която въведе уникален подход за борба с пандемията, също регистрира бум на новите случаи. Вчера новозразените надхвърлиха 4000. Гърция се готви за пълна блокада. От утре сутринта страната преминава под карантина. Ще работят само супермаркетите. Отворени остават също детските градини и основните училища. Излизането навън е разрешено само по наложителни причини и при предварително изпратен SMS. В Дания продължава мащабната операция по унищожаването на норките. Опасенията на здравните власти са, че животните пренасят мутация на COVID-19. Премиерката на страната обясни, че има 12 регистрирани случая на пренасене на заразата от норки към хора. В операцията са мобилизирани военните, полицията и служители от гражданска защита. Целта е да бъдат унищожени всички норки в страната. Дания е най-големият производител на кожи от норки в света. Все още не е ясно кой ще бъде 46-тият президент на Съединените американски щати. Преброяването на гласовете продължава. На пресконференция преди няколко часа настоящият президент Доналд Тръмп обвини демократите, че се опитват да откраднат изборите в Съединените американски щати с незаконни гласове. Той заяви, че лесно би спечелил над преварата срещу Джо Байден без предполагаемата нечестна намеса. По данни на CNN, Джо Байден има 253 гласа от електоралната колегия, а Доналд Тръмп 213. Изчакват се резултатите от оспорваните щати Джорджия, Невада и Пенсилвания. А у нас тази сутрин във Варна започва ремонт на пробития магистрален водопровод за Златни пясъци. Аварията стана снощи в района на строящия се стадион Варна, където има и много нови строежи. Управителят на ВИК дружеството в града още снощи беше на мястото на пробива и заяви, че спукването на водопровода е поредното за това място. Аварията предизвика наводнение по булевард Васил Левски и сериозни задръствания. Наложи се движението да бъде частично спряно и регулирано от полицията. Водоподаването в района е пренасочено, за да не останат хората без вода. Във връзка с строителството и с движението на почвата се случват такива неща. От тук, където стана аварията, до завоя там, където се вижда нагоре, ние сме направили стомана. Подменили сме стъклопласта, но не му оцели да го подменим с стомана. Такъв беше проекта, по който го направиха с стъклопласт. Вероятно, стъклопласта е поддал. И за някои ограничения по пътищата у нас от 8 часа до 18, днес при виадукта на 17 км на автомагистрала Тракия в посока София има ремонт. Карайте внимателно. И отново на автомагистрала Тракия ремонт на настилката между 83-я и 87-я км в посока Бургас. Ограничена за движение активната лента от 7 часа и 30 минути до 17 часа. Движението се осъществява в изпреварващата лента. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, разбрахме, мъгли сутринта, към обяд поне ще се разсеят ли? Да, до около обяд най-късно ще се задържат в отделни райони, а иначе в повечето райони от страната днес ще преобладава слънчево време. В температурно отношение без съществена разлика. Да чуем подробностите.
Добро утро! Слънчево време ще преобладава у нас през втората половина на деня в по-голямата част от страната, но в близките часове на места в низините и котловините ще има мъгли. Видимостта ще бъде силно намалена. След обяд облачността в повечето райони ще намалява до слънчево време. В Източна България по Черноморието ще се задържи ветровито. Максималните температури ще останат без промяна, между 12 и 17 градуса, малко по-високи в крайните югозападни райони. В планините ще бъде много ветровито, с умерен, временно силен североизточен вятър. Максималните температури по най-високите върхове ще бъдат около нулата. В планинските курорти от 4 градуса на Алеко, 5 градуса в Пампорово, 7 в Боровец до около 11 градуса в Банско. Облачността ще е разкъсана, намаляваща до слънчево време. Облачно и мъгливо ще бъде в близките часове на много места на Балканите. В отделни райони ще превали слаб дъжд. След обяд облачността ще намалее до предимно слънчево. В Западна и Централна Европа предстои затопляне. В повечето райони там ще преобладава слънчево време. На Пиренейския полуостров ще духа силен южен вятър. На много места ще има валежи от дъжд. Дъждовно ще бъде и в по-голямата част от Европейска Русия. На места в северната половина валежите ще бъдат от сняг. Топло за сезона ще е на Скандинавския полуостров. У нас в събота вятърът ще отслабне. До обяд на много места отново ще има мъгли. През деня облачността ще се разкъса, предимно слънчево ще бъде в планините, където се очаква и затопляне. Мъгливо ще бъде на все повече места в неделя и понеделник, като ще има и райони, където видимостта ще остане намалена през целия ден. Възможно е от мъглите дори да прерами. В планинските и при планинските райони ще бъде слънчево и топло за ноември.